Улица Преслав в миналото е водеща търговска улица на града. Тя се явява връзка между две знакови пространства във Варна. От една страна това е гаровия площад, където се намират красивите сгради на ЖП гарата, на Варненската митница. В близост се намира също така и пристанището. И тук извън архитектурните исторически качества на тамошното пространство, нека да кажем, че всъщност това е важна транспортна, логистична връзка на Варна в миналото. И от една страна имаме този площад, от другата страна на улица Преслав имаме площад Независимост, главния площад на града, който е общественото, културно и политическо сърце на града. И тази улица се явява връзка между точно тези две пространства, което и обуславя нейният търговски характер. И не е учудващо, че в края на 19-ти и началото на 20-ти век по тази улица се наблюдава едно интензивно строителство на сгради с висока художествена и архитектурна стойност, преобладаващо строени за банки, кантори, магазини, складове, хотели. В момента се намираме пред дома на архитекта. Ако започнем с тази сграда... Тя е една от най-старите сгради, които се намират по улица Преслав, и тя ни дава и една представа за архитектурния облик на Варна в годините преди освобождението. Останала е тя в квартала за сметка на вече една нова архитектура след освобождението с елементи от неокласицизма, необарока, сецесиона. Но разбира се, всяка сграда, отразяваща своето време, носи и атмосферата специфична от този период. Дома на архитекта е една някогашна жилищна сграда, която днес има обществено предназначение и една, как да кажа, от неценните, а безценните сгради на архитектурата от 19 век, годините преди освобождението. Това е всъщност една от сградите, които са, как да кажа, строени в края на една от варненските махали. Трябва да си даваме сметка, че Варна е един космополитен град и в този смисъл общностите в миналото са обитавали свои квартали. Във Варна има и турска махала, има и гръцка махала, която до ден днешен е едно и наименование, което губи своята актуалност, поне като местоположение. Но също така знаем, че във Варна има и немалка арменска общност и други общности. И в този смисъл това е една от къщите в края на някогашната турска махала. Недалеч обаче тук да си дадем сметка, че се намира и Ашкеназската синагога. Ние сме близо и до Арменската църква. Да си дадем сметка, че и също ако повървим 5 минути, ще стигнем и до първото българско училище и църква също от епохата на Възраждането, годините преди освобождението. Така че е един космополитен град и това е една от сградите, които така ни напомнят за този период от историята на Варна, годините преди освобождението. Имаме чудесно реставрирани образци на архитектурата от края на 19-ти и началото на 20-ти. За съжаление, имаме и примери на недобре поддържани сгради, недвижими културни ценности. Темата, разбира се, е доста голяма. Тя включва различни аспекти, в това число и юридическия аспект, законовата база, въз основа на която се извършват всички действия по реставрация, консервация на обекти на недвижимото културно наследство. Разбира се, това е и тема, която е свързана и с немалко средства, които са необходими да бъдат вложени, за да се опази професионално и качествено един такъв обект на недвижимото културно наследство. Та, наистина е многопластова самата тема. Гранд хотел Лондон и Мусала. Това са вече образците на архитектурата на 20 век, началото на 20 век, две от ценните сгради в архитектурният ансамбъл и по булевард Княз Борис, да кажем, макар че те имат и лица насами също към нас. И това са две от емблематичните сгради от творчеството на известния варненски архитект Дапко Дапков, като имат 15 години разлика помежду си, едната 1912, едната 1927 година, и макар че не е много като време, като се замислим 15 години от една страна, виждаме една голяма разлика в стиловите особености на двете сгради, и това всъщност ни показва развитието на архитектурата от тази първа половина на 20 век. Гранд хотел Лондон и Гранд хотел Мусала са сред първокласните хотели на Варна. Това са
още от миналото. Гранд хотели, както ги описваме днес, те са и изключително модерни по отношение на удобствата, които са предлагали в миналото на своите гости, както и продължават, разбира се, да предлагат и в наши дни. Но да си даваме сметка, че по това време асансьорът не е бил въобще широко разпространен в Варна, пък и в страната също, да кажем. И именно тук са местата, където за първи път във Варна се полагат основите да има асансьори. Също така, като се има предвид и характера на града като урбанизирана територия и като население, много по-малък е бил Варна като град по онова време. И в този смисъл това са едни от високоетажните сгради, строени във Варна по това време. Днес 5 или 6 етажа не ни звучат внушително, но от призмата на времето е внушително. И нещо друго, ако на някого му попадне възможност да разгледа стари пощенски картички или фотографии, те се открояват в архитектурният ансамбъл именно с тази си етажност. И трябва да кажем, че тези сгради също така ни дават и една представа за още едно развитие на Варна, а именно като морски курортен център. В годините след Първата световна война това е една линия на развитие на града, която се развива съвсем целенасочено и успешно, бих добавил тук. И в този смисъл във Варна пристигат през летните месеци курортисти както от страната, така и от чужбина. И за тяхното настаняване по това време, 20-те години на миналия век, все още липсват базите в курортите, които познаваме днес край Варна. В този смисъл гостите пристигат именно в града. И Гранд Хотел Лондон и Гранд Хотел Мусала са сред хотелите, не единствените, разбира се, но сред хотелите, които посрещат този голям приток на курортисти в Варна. По това време прави впечатление, четейки биографията на тези хора, живели по това време, че града има едно друго усещане. Един дух витае в града на съзидание, на изграждане. И не случайно и тази прекрасна книга, всъщност Строители на съвременна България на Симеон Радев, носи и точно това наименование. Строители. Наистина по това време може да се види как се изгражда едно ново, модерно общество и то с ясното съзнание на хората, че ние искаме по този начин да се доближим до останалите европейски общества. Областната управа във Варна, една от знаковите сгради по улица Преслав, всъщност строена в края на 19 век. Данните сочат като авторство на архитектурния проект швейцарският архитект Херман Майер. Една от впечатляващите банкови сгради от края на 19 век. Това всъщност е била сградата на Българската народна банка във Варна по това време. Той е с обществено предназначение както в миналото, така и в наши дни. И всъщност една от банковите сгради, които се разполагат по улица Преслав. Всъщност в съседство имаме още една банка, която и до ден днешен като наименование продължава със старото си име да се разпознава от варненци. Това е някоя Софийска банка и всъщност тук имаме точно един пример на една сграда, която е поддържана и е недвижима културна ценност и друга, която чака една, дай Боже, положителна развръзка по реставрация на фасадата. Заедно в ансамбъл всичките стари сгради, които виждаме, те наистина придават една специфична атмосфера, която ни връща назад в времето. Тук наистина можем да усетим духа на някогашна Варна преди 100 години по същата улица, по която са се разхождали нашите предшественици тогава. Имаме и ние възможност да се разходим и да видим приблизително това, което и те са виждали. Разбира се, с някои промени, сменили са се магазините, сменило се предназначението на сградите, но ги има сградите. И говорейки за стари сгради, които съществуват до наши дни, в този същият ансамбъл, тук в съседство се намира също така и католическата църква, която е пък един от чудесните примери от края на 19 век и то от малкото примери на сгради във Варна, които имаме с елементи на неоготическото изкуство. Така че един много интересен архитектурен ансамбъл имаме по улица Преслав. Това е някогашния пазар Паруш.
една от големите търговски къщи във Варна по това време, в началото на 20-я век. В различните магазини вътре в сградата е можело да се намерят различни стоки, като се започне от някои манифактури, различни, да кажем, платове, дантели, но също така стъклари и прочие. Най-различни неща е можело да бъдат намерени в магазините, които през годините са съществували, защото както и днес много често може един магазин да просъществува няколко години, на негово място след това застъпи друг с съвършенно различен предмет на дейност, предмети за продажба, и тогава е било така. Много варненци продължават да наричат тази сграда като арабската сладкарница, една от много красивите сгради, които са построени в началото на 20 век. Това е една сграда, която е един от примерите от творчеството на инженер Геро Геров, който е така един от талантливите сградостроители по това време, работил не само във Варна, но и в други български градове също така. И той е син на Найден Геров, между впрочем. А иначе това е една сграда, която е издигната в началото на 20 век от възложител Абуд Халбуни, привлича внимание с силното ориенталско влияние по фасадите им, като казвам фасади в множествено число, тъй като самата сграда има ъгово положение, и то между две главни улици в миналото, от една страна Цариброд, а от друга страна Преслав, две водещи търговски улици. И тези орнаменти, които се забелязват по фасадата, са характерни именно за източното изкуство. Нямаме чак толкова много примери именно на такива сгради във Варна, и затова тя привлича вниманието. И отделно, разбира се, като се има предвид и майсторството на проектанта и умелото използване и познаване на конкретния стил и използването на елементите от този стил, при получаването на един такъв добър резултат, това също няма как да бъде подминато. Тази сграда е разположена в едно пространство, което също в миналото е било едно от пазарищата в града, и ние се намираме практически на него, но макар че отдавна няма вече пазар тук на това място, все пак благодарение на тези старинни сгради като образци, които са останали, ние успяваме да се пренесем в онази епоха. И тук всъщност е и продължението, крайната част на улица Преслав, или по-точно началната, защото от тук започва номерацията. Тук могат да се видят немалко примери на наскоро реставрирани сгради, преобладаващо строени също в миналото за банки, търговски къщи, кантори, дело на известни талантливи архитекти като Дапко Дапков, Атанас Несторов, Димитър Раделия и много други. И за всички, как да кажа, трябва като едно обобщение да кажа, едни добри професионалисти. Това съвсем накратко, за да искам да изразя просто своето уважение към труда на тези хора, които са работили тук преди стотина години. Наред с тази архитектура, в тази част на улица Преслав има и още един елемент, който привлича внимание, и това е всъщност паважът, който беше разкрит и оставен пред тези сгради. Това наистина също придава едно очарование на това пространство. А каква е била сградата, в която се намира областна дирекция МВР? Това е също една от банковите сгради в миналото, от 1932 година. Това е някоя земеделска банка в Варна, една внушителна сграда. И тук трябва да си така да обърнем внимание на тези красиви детайли, които са разположени по фасадата, и също така, че тя е и един от скорошните реставрирани примери на архитектурата от този период. Един от добрите примери. Да, да. Една от внушителните постройки с величествена архитектура от началото на 20 век е сградата на щаба на военноморските сили на България. Сграда, която е строена в края на 20-те и началото на 30-те години на миналия век по съвместен проект на известните варненски архитекти Дапко Дапков и Стефан Венедикт Попов, и всъщност строена с предназначение на сграда на Варненската търговско-индустриална камера и стокова борса.
Величествена е сградата като архитектура, като елементи, които могат да бъдат видени по фасадата. Всичко е изключително добре премерено и това, което е впечатляващо, това е централният вход на сградата при един ризалит с голямо стълбище, което изследва денивелацията на терена, който се застроява, а поглеждайки във височина на сградата, там впечатление прави един огромен купол, който е разположен, върху който днес може да бъде видян да се вее български флаг. Това, което бих казал аз е, че архитектите са дали наистина най-доброто от себе си при създаването на тази сграда. Мястото обаче, което се застроява, е по това време вече силно застроено, целият район, и в този смисъл тази сграда, ако би била построена на едно площадно пространство, тя щеше определено да се откроява още повече, отколкото в момента. В никакъв случай това не означава, че не харесва мястото, където тя е построена, защото сградата е безценно попълнение в архитектурният ансамбъл по улица Преслав. И в този смисъл трябва да кажем, че това е една от величествените сгради от началото на 20 век, строени във Варна въобще, не само по тази улица. Това е едно от големите съоръжения, които се изгражда на една от големите постройки от периода, новата ЖП гара, в съседство на сградата и на митница, на новата митница, също така да кажем. Много често може да чуем как варненци казват, нали, че Бургаската и Варненската гара много си приличат, и това е напълно обяснимо, тъй като се изготвя проект, който е сходен за двете нови съоръжения на гарови сгради, които се построяват в двете български черноморски пристанища или двата български черноморски пристанищни града. Но разбира се, така както има много прилики, при внимателно вглеждане в двете сгради могат да се установят и немалко разлики. В този смисъл всяка от сградите си е уникална по-своему. Край на 19 и началото на 20 век Варна като един търговски град в рамките на новоосвободена България изживява един разцвет. И тук трябва да кажем, че за да се осъществи този разцвет, редица предприемчиви варненци са оставили отпечатък и са дали своя принос в тази посока. И тук правя оговорката, като казвам варненец, не означава непременно човек, който е роден във Варна. Това говорим са варненци, които градят своя град по това време. И като видове търговска дейност, които се развиват усилено във Варна по това време, виждаме развитие в текстилната индустрия, например в града. И тук само да кажем, някои от големите текстилни предприятия в града, до ден днешен на улица Девня, когато мине човек, може да види впечатляващата сграда на някогашната текстилна фабрика Принц Борис от края на 19 век, позната на много варненци под името Христо Ботев. Също така Варна е дом по това време и на много търговци, ангросисти, житари, една търговска дейност, която датира още от времето преди освобождението. Разбира се, но и не само, не малко производители на спиртни напитки, винари, но и производители на други също така стоки. И износ и внос, който се осъществява посредством Варненското пристанище, посредством Варненската железница, спомагат за издигането, за израстването на този голям по това време търговски център на България.